Да, и ще започна с въпросите към господин Дерменджиев. Втори пореден матч, в който сте на практика без титулярите, втора загуба, все пак вашата кратка оценка за това, което видяхме, доволен ли сте от младите? Заради това ги пускате да ги видите в какво състояние са? Да, точно така. Вие знаете, защо основните футболисти ги няма. Един матч, който няма кой знае какви футболни достоинства, но в крайна сметка тук това са много млади момчета, има по на 16-17 години. От школата са. Исках е така да ги видя и да им дам и самочувствие, когато се върнат в отборите си, да имат наистина самочувствието и да знаят, че са футболисти на Лудогорец. Голяма разликата между мъжкия футбол, да играеш за шампиона Лудогорец и това да си в Б група или долните формати? От много време го казвам това нещо, че когато целите са много високи, тези момчета трябва да свикват да играят под напрежение, за да могат да дойдат в първия отбор. Какво предстои сега за Лудогорец? Почивка за титулярите, голяма част вече са в нея. Два подготвителни лагера знаем. Силни контроли в Австрия. Ясни ли са вече някои от съперниците, защото Лудогорец обикновено ни предлага качествени контроли? Точно така е. Ние сме от много време наясно с програмата и с дати, с контролите. И има наистина контроли, които още се оформят, защото аз избирам отборите. Знаете, че винаги съм предпочитал да играем с топ отбори от Европа и това ще бъде така. Всичко е планирано. Сега ще починат така известно време. На 9-ти се събира отбора. После двата лагера са така ясни. И това е. Само искам националните състезатели да се върнат здрави. Отново е планирано и те как ще се подготвят. И това е. И да се надяваме на един добър жребий на 20 юни. Ще внесете ли яснота, защото се появиха информации, че официално ще искате от БФС Владислав Стоянов да бъде запазен, да не участва в този турнир в Япония? Значи не да бъде запазен. Владо е с контузия и последните мачове аз дори не го слагах да играе. Той лекува контузия и наистина в момента той има интервенции на коляното, слагат му се инжекции и няма да бъде готов изобщо за националния отбор. Значи ние така направихме, той да не играе, за да може да бъде излекуван. Мисля, че това, което е описано, което е написано и хората, от които зависи в националния отбор, ще влезат в положение на Лудогорец, както ние на тях, за да може Вало Стоянов да се излекува и да направи така една добра подготовка, за да може да помогне. Вие знаете, това е изключително добър вратар, който е много важен за отбора и е важен за тези срещи, защото той има много голяма рутина. Видяхте вече две дусми на Кристиано Роналдо и това са подробности, да не ги казваме там. По традиция в края на сезона и преди началото на следващия актуален въпрос е този за селекцията. Знам, че ще ми кажеш, че Лудогорец е на практика готов, сглобен, обигран отбор, но все пак тези двама футболисти, за които и вие и ръководството призна, че евентуално биха били привлечени, кога да ги очакваме? Дали ще дойдат за началото на подготовката? Мога да кажа само, че има разговори, има набелязани футболисти, но няма контракт, няма подписи. И когато има, вие знаете, че Лудогорец е една много сериозна организация, не говори на празно, добре ще бъде и за вас, и за всички, защото тогава, когато го кажем, това ще бъде истина и футболисти ще бъдат обявени. Става въпрос за защитник и за полузащитник, най-вероятно. Да. Ще се разделите ли с някой футболист? От Ботев пожелаха Чунчуков да се върне или пък самия той иска да играе повече, което е разбираемо? Не. Моето желание е може един или двама. Що говорим за Чунчуков? Аз съм се разбрал с него. За тези млади момчета, въпреки че не взимат много голямо участие в първия отбор, значи, когато те тренират с тези футболисти, които вие знаете, че са класа, е много по-различно, отколкото където и да отиде и да играе ни обикновени мачове само. След като се върне, той пак няма да бъде готов за нашия отбор. Така че те го знаят това нещо, говорили сме го, те трябва да изтърпат и който от тях успее, който от тях има характер, ще се интегрира с отбора.
Добре. И накрая, 12 или 13 юли ще е първи официален матч от втори квалификационен кръг на Шампионската лига. Вашата прогноза сега е твърде реална, но все пак голямата цел е отново да вкарате отбора в групите. Така е. Значи, това го желая аз, желаяме го всички в клуба. Дано да имаме така благоприятен жеби, за да може да отново Лудогорец да бъде в шампионска, в груповата фаза на Шампионска лига. Това е важно за българския футбол, важно е за българските привърженици и дано да имаме възможността и като жеби да се паднат отбори, които отново да искат всички българи да го гледат на живо. Добре, благодаря ви и пожелавам успех, господин Дерменджиев. Последен матч за Лудогорец, който вече започва да се готви за Шампионската лига. Митко, към теб.